Така, значи, искам да ви покажа тук нещо много. Това е нашата базилка, но ела тревата да се... Тук съм сложил нейло. Боже. Е, вече готова, може да я пипнете. Просто е памук. Да, разбира се, елате, хвата. Кво правиш, те питам? Какво ми драскаш сега тука по Рофикса, ба? Махни се от тука! Махни се, ще настигнеш, ще щупа главата! Махни се тука! Ще ми драска Рофикса! Това е супер мазилка! Какво ми драскаш тука? Как ще го оправя сега това? Нямам инструмент! Абей! Айш! Разбрах какъв ефект търсите. Аз се надявам, защото с тези мазилки няма невъзможни неща. Абе, майсторе! Ма ние това търсихме, бе, ето е мазилката. Погледни! Оригинално, съвременно, уникално, човек. Гледай! С добра мазилка и добър майстор всичко се постига. Разбира се. Скъпа, ела! Тя си намери майстора. И мазилката си търси майстора. Национален конкурс за най-оригинална завършваща мазилка Декор Майстор. Включи се в надпреварата за креативност на Рьофикс. Най-добрият майстор ще спечели екскурзия до Австрия. Да знаеш, че такава мазилка си заслужава да те изпрати на конкурс. Айде! За повече информация влез на decormeister.bg.